Per favore, няма пиле върху паста, няма пица с пиле. Да, ако искате наистина аутентическа италианска храна или цялото експириенс, може да ме намерите. Ciao ragazzi, oggi benvenuti a questo bellissimo podcast bulgaro che si chiama Podcast. Oggi ho deciso di finalmente, insomma, di tirar fuori una mia altra personalità, il mio alter ego bulgaro, Misho, Michele Bellotto. Ecco, lui è un cuoco italiano che vive qua in Bulgaria, ma sono curioso, insomma, di sapere un po' di cose in più su di lui. Quindi, prego, Misho, Michele, Михаил, dici qualcosa. Микеле съм, приятно ми е. Италианец съм от Тревизо, близо до Венеция. Идвах от България горе-долу 10 години, преди 10 години, с един доброволски проект от Европейския съюз. Първа ми година беше в Пазарджик и след това се премести в София, къде съм работи и още тук живея. Come o dove nasce la tua passione per la cucina? Почва кога бях много млад, примерно 5-6 години. Моята майка беше учителка и много пъти към обяд тя закъснява. И аз бях с моите съседи и искам да я помага след работа и да готвя за нея. И така, моето първо ястие беше омлет и го правя кога бях 6 години и половина, нещо така, 7 години. И да, почва кога наистина бях с много mladо momče, с майка и с цялото семейство. Cosa significa per te il concetto di creare un ponte tra l'Italia e la Bulgaria attraverso il cibo? Така, аз обичам много какво съм намеря тук в България. Има голям любов от моите корени. И наистина като чужденец не е лесно да си далече от твоите корени. И искам да вземам нещо от Италия до тук и обратно и го правям с храна. Защото аз виждам много неща, които са заедно. Масата, примерно, е много голям момент на двете култури, Италия и България. И поред мен това е супер важно, кога говорим за храна и искам хора да се науча да не само в ресторант може да ядете истинска италианска храна, ама ние го ядеме в къщи. И искам това да е мост върху двете култури. Quali sono i valori che trasmetti con la tua cucina? Да, първо нещо, аз всеки път го казвам, италианска храна като история е много бедна храна. Примерно, няма много съставки. Идеята ми е keep it simple, как се казва на английски. Супер качестви продукти, много така внимание на детайлите, сърце, любов и рецепта. Това ми си е какво правя италианска храна и какво искам хора да разбира. Не трябва да има 1000 неща върху какво ядете, ама само така, внимание и качестви продукти. Che tipi di corsi di cucina offri in Bulgaria? Аз давам уроци за аматьорски готвачи. Най-много се продава за прясна паста, за лазаня, за ризото. Давам различни курсове, тематични. Примерно, аз съм от Венето, давам венецианска кухня, съм научи тосканска кухня и ние като държава сме заедно от 150 години. Ама преди това има много различни регионални кухни, които няма нищо общо към съседи, да казваме така. И искам така хора да го знаят това. Това е като да правиш един голям тур по всякъде.
продукти са различни, земя е различна, съставки са различни. Тогава има някаква провокация, който вика няма такова нещо като италианска кухня, ама има много различни регионални кухни. Fai anche eventi privati? Да, давам ги. Идеята има две формули. Примерно, една е от хора, които само иска да яде. Може да идваме в вашата кухня, в вашата дом, да давам рецепти. И формула е, ние идваме, готвиме, чистиме и бягаме. Ancora meglio? Перфекто. Втора формула е за хора, които има повече интерес, да ентузиасти за храна. И примерно тази е малко по-специфична, защото ние готвиме заедно и примерно моето внимание, защото това е база на италианска кухня, е за тази моменти да има спомени, да може не само да се научи, ама да готвиме заедно като един голям семейство и да ядеме после какво сме правили с толкова внимание и любов. Fantastico, perfetto. Volevo chiederti, ma perché la pasta è così centrale nella cucina italiana? Ами, пастата наистина е в центъра на цялата италианска кухня. Примерно, от кога сме наистина много млади, поред нас е голям comfort food. Кога не знаеш какво да готвиш, ще готвим една бърза паста. Е много универсална, защото след един труден ден може така да се събираме с приятели, айде да готвим една бърза паста и да не говориме повече за тази ден. Или ако има някаква романтична вечер, може така, аз съм те приготвя на много хубава паста за тебе. Поред мене, най-голям смисъл за какво е централна е, защото е много лесна да я прави и кога я правиш примерно прясна паста, това е най-хубав момент, кога си с три братовчетка, баби, мама, тате и нататък на голяма масата. И примерно по 2-3 часа всеки заедно права една стъпка. Някакви точи кори, другите права смес, другите права сос. И от цялата така екипна работа ще стана голям празник. Come viene accolta la cucina italiana in Bulgaria? Има много българи приятели и примерно те мисля една хубава пица да има супер много компоненти или наистина етажи. И базата на истинска традиционна италианска кухня е по-малко съставки. По-малко. Примерно прошуто и рукола, те са само две. Или за паста, aglio, olio и пеперончино, почти няма нищо вътре в пастата. И това сега е много по-добре, ама да казваме преди 5-6 години хора малко ме гледа странно, кога викам няма месо вътре, няма пармезан, няма такова. И така, това може би е най-трудно, който съм вижда да промяна на менталитет за хора. Ама така, много обичам българи да имат такова интерес. Те пита, продва и има желание да продва италианска истинска храна. Интересанте. Qual è il piatto che stupisce di più i tuoi studenti? Може би се два. Пак да говорим за паста. Примерно, един сос, който много от моите студенти вика как може да правите сос с това, е бурро и салвия, който е масло и салвия, градински чай. Тази сос се права с масло, градински чай и солена вода. И много хора има голяма изненада, кога опитва и продва от само тези две супер бейзик съставки, каква много комплексен вкус може да идва. И другата, поред мен е пак един сос за паста, който е горгонзола с орехи, който за нас
наистина е малко comfort food. В смисъл да не трябва много да го готвите, не е трудно, ама контраст и ефект è super. Ti sei lasciato ispirare o influenzare dalla cucina bulgara? Аз всеки път търсям да намеря локални продукти. Много ми харесва вашето българско овче сирене. И примерно, нали, всеки знае равиоли с рикота и спанак. Това е класическа италианска пълена паста. Вместо това съм правя с българско овче сирене, спанак и вашата хубава не мастерка, ама чубрица. Да. И там, примерно, ето, няма, поред мене, може би, защото живее в България от толкова години, това е наистина много комбинация и като съм казвах преди, мост вместо двете култури. Ние в италианска храна нямаме студена супа. И вие имате най-любимата таратор. Аз, нали, от април до октомври, кога е малко по-топличко, може да живее на таратор. Има малко различни видове съставки и билкове, които вие ползвате. Примерно вашето джоджен с боб. Много ми е интересно, защото ние специфично в моята район ползваме много боб, ама или с розмарин, или с салвия, или с други неща. Ама с джоджен не съм го пробвал. Тогава и сега малко ме нервира, кога няма джоджен върху боб. Тогава да, аз искам така да има малко инфлуенция от българска кухня върху моята. Qual è la tua filosofia quando insegni a cucinare alle persone? Моята философия е да поканем домашна кухня на българските масите. Много хора, кога идва в Италия, вика, ама вие там всякъде се яде много вкусно. И викам, да, защо? В къщи всеки майки, всеки дяди, всеки баби, всички готвиме вкусно. Тогава има голяма конкуренция да ходиш към ресторанти и затова преди ресторанти и преди италианска кухня да става известна, трябва ти да може да разбираш храна, да разбираш техники, да разбираш съставки, комбинации, какво е добре, какво не е добре заедно. И от това само нагоре ниво става повече и повече. И точно това ми е философия. По-малки съставки, повече разбиране от какво правите и любов и внимание на детайлите. Cosa ti piace della Bulgaria? Аз много ми харесва България като цялото. Има малко балкански кръв. Моята баба вече е от Хървация. Много ми харесва тук хора. Много се топли. Много, като съм казал преди, с любов за Италия. Харесва ми вашата природа. Наистина е най-дива и жива, който съм виждал. Харесвам да пак има такова гост нещо като звезди. Има такова култура да имате гости и да искате да дава най-хубаво от вашите гости. Вие имате такова менталитет да нищо не ви трябва, нищо ви няма, ама пак искате да го правите. Ако не знаете как, кога, къде да го правите, ама имате желание, го правите. И това в италианска култура е... Ние сме много в бюрокрация, регулации и нататък, и млади хора няма повече такива менталитети, само седна и чакат неща. Тук имате такова гладността от вашите... да правите хубави неща и да правите нещо хубаво за вас.
Hai dei progetti futuri? Моята база сега е кулинарни уроците. Продължаваме наистина с лични събития и тимбилдинг. Да ви казвам нещо, аз не давам... аз не съм ресторант, нямам ресторант, не сме катеринг фирмата, идваме с другата концепция. Наистина аз искам да науча хора как може от вашата дом да готвиме заедно, да готвиме истинско италианско и повече от това да има спомени заедно от какво ще правя и от какво може да се яде с любов и с малко италианско signature. Не знам как е signature на български. Подпис, да. Dove ti posso trovare o contattare se avessi bisogno? Имаме социални мрежи, шеф Микеле Беллотто, той се пише Мишео, ама с едно Л. Микеле Беллотто с две Л, две Т. Имаме Facebook, Instagram, TikTok, имаме и вебсайта chefbellotto.com и там има моите контакти с WhatsApp, LinkedIn, Telegram, къде искате може да ме намерите. Grazie veramente per questa piacevole chiacchierata. Mi ha fatto molto piacere veramente incontrare un italiano in Bulgaria. Per qualsiasi, insomma, se aveste bisogno di trovare il nostro cuoco, potete trovare il link nella descrizione. E appunto, se vi è piaciuto questo contenuto, potete cliccare subscribe e se lasciate qualche commento, decisamente aiutiamo il canale.